И какво става, хора? Аз съм Йошките за и днес ще играем в сървъра Dopsy Gamer TV. Ще оцеляваме. И аз съм тук. Да, Иво е тук. Имам си 4 стака табелки, му потребват. Да, аз доправям сървъра. Какво? Доправям сървъра. Да, той доправя сървъра, до когато оцелявам сега. Да, до когато аз оцелявам. И той вече ще оцелява с мен на стрима. И като напишеш кит, ти дава кит tools. Само една кирка сме направили. Да, само една кирка сме направили. Колкото за камък, вместо да си правите, брази, такива може да си направите. Да, ето сега тук има едно дърво, сега ще го щупим. Ти 4 стака табелки ли си? Да. Защо? Не знам, намерих ги. Аре, защо не мога да ти ги взема? Не знам. Айде свърли. Чакай. Не знам, намери си ги на спаун. Чакай сега. Оп, да работи. В този сървър всеки ще работи по каквото поиска. Да, ако имате планове, нали, нещо да се строи на спауна, кули и такива, може да го одобрим. И да го построите. Ще го направим. Да. Да, ще го правим. Добре, го сам това така. Малко съм болен. Да, той е болен леко. Сега, Клевран ти за малко инвенторито. И кажи ми само колко дърво имаш. 6. Добре. Само за малко ти го клеврам. Добре. Колкото ти имах табелките. Аз ги свърлих. Що не ми каза? Ти каза ги свърлих. Прасе ли оби? Да, прасе. Колко пържа ли взел това прасе? Не знам. 3 май бех. Да не ме излъжиш. 6 какво? Дърво. 6 Спърс? Да, спърс. И аз в момента имам 7. Аз си взема кирка. Не дей. Аз си взех вече. Трябва да убием това пръсе. Ела тук е гъч. Гъча. За какво ти приготвих това? Нищо. Дръж си ги за теб. Добре. Мога ти потрябват за нещо? Че аз съм на геймът. Давай. На стрима няма да бъда с геймът. Няма да читам. Никой няма на стрима да бъде с геймът. What the fuck, пещера? Трябва да си оберем малко камък. Също така ние ще сме отбор в този сървър. Ще има отбори, синьо-червен. Да, не знам дали ще е синьо-червен. Просто ще... Ти, например, като напишеш запис, ние те изберем и с твоя приятел... След като напишете скайпа, и ние ще ви изберем. И кой е отбор? Червен или син? Напишете червен или син. Или ще го направим, ако искате да оцелят с най-добри си приятел, да бъдете отбор с най-добри си приятел. Не знам, ще определим на стрима до вечера. Ще ви кажем със сигурност какво ще бъде, нали? Да. Преди това ще направя едно клипче да кажа кога ще бъде стрима и след това ще го изтрия. Да знам, че стрима е минал. Но стрима ще бъде в YouTube. За сега ще бъде само в YouTube. Може някой път да снимам и на живо в YouTube. Може до вечер да стрима да снимам на живо в YouTube. И Twitch. Да. Не знам още. Не съм определил. О, имам си 10 пажолки. Повече няма да взимам кирки. Колкото толкова. Добре, тук мисля да ни бъде някак си къщата. Ще има set home. Сложи ли половина за set home? Да, бе. То няма половина, по принцип аз съм дал... Нали, като стигнете ранка юзер, той има set home и home и spawn. И kit. Така че
като си дигнете юзър, може да имате, нали, кит. Няма да имате варп, защото ще има на това, като ви спамне, нали, то само правилата и то ще има един pleasure plate, къде няма да има варпове, няма да има нищо. Ще бъде, че ви пърне направо на варп спам. Да, това е сервер за оцеляване. Pleasure plate ще има, като стъпите на него, отивайте на варп survival. Точно там ще ви прати. Добре, направих си. Ще видим как ще го направим, не. То в принцип може с табелка, като кликнете на табелката, да, ще кликнете на табелката. Ще видим. Може да има портал. Аз си купая. Не е портал. Аз си купая. О, прасенца е варта тук. Посече малко дърво. Обе, ще дърво един път. Ти още ли доправя сервера? Да. Много доправяне има. Да. Така. Сега идвам. Добре. Айде! Още малко. Тук съм. Да, тук. Трябваше още малко скоча. Накрая ще ви покажа Warp Rules. Има. Там е спаун. Да, там като ви спаваме, там. Нали, като влезете в играта, там ви... Напиши спаун. Вие няма да имате спаун. Ние сме по принцип ранкинг, описи за ранкинг. Да. Но пак се оцеляваме. Да, няма да бъдем на геймот. Да. Малко повторах. Няма да бъдем на гейм. What the fuck, загубих това къщата. Не, ще намерим сега. Ого, какво беше това? Саплинг. Което е? Мах се прасе. Ого, паржолки тук има. Сега... Тая къща не знам колко ще бъде, на 4 на 4 ще бъде, не знам. Така трябва. Във въздуха го пострих! Чакай, сетни си хом там. Чакай. Сет хом, готов? Ще тъпа до мене. Това е... Чакай, се включа на гълма 0. Има ли биби? Да, добре, няма. Моля да чупиш. Ти в принцип си можеш, да. Да, мога. Ай, слагай си търси си отива. Добре. Как ме изгони мръсно? Вика, слагай си стреля. По принцип и двамата хостваме сервера. Да. Той е на сервер про, по принцип, вие тут... Да, защото не ни се занимаваше да правим друг сервер и... Нали, искахме по-бързо там да таковаме. По-бързо да стане сервера и... Да, и сервер, решихме сервер про. Да. По принцип, да го направим нормален си сервер, отнема много време. И затова... Ще направя ден. Да, направи ден, да. Значи... се чупи, добре.
Сега да идем на 10 минути от Амбърса. Извинете хора, паузил съм клипа. Съжалявам. Не видях, че съм го паузил. Пазил си? Да. Аз помисля, че Бандикамът ти е спрял. Да, пазих. И чакай. Добре. Имаме вече има камък. Добре, направи това, сега ще бъде с такова дърво. Я да видя какво правиш. Телепортирай се, малко къщичка си правя. И за тебе, и за мене. Ето, само често ще имаме. Да знаете, ако там ще не грифвайте, няма да има ресове. Няма да има ресове. Привейт сервер, така че няма да грифвате. Какъв сервер? Привейт. Да. Само хора, които са одобрени и които играят вътре, само те могат, нали, да влизат. До вечер ще на стрима се опитаме да намерим вилиджър. Искам да намеря вилиджър. Намери си. До вечер на стрима. Извинете хора. За какво ходих за 6 дърво? Пак бе! Сега пак трябва да ходя за дърво. Имам сапли, чак го посъда тук. Кой ма би? Ага, скелет. Много мразя скелети. Няма му оцелиш. Какво? Ти си ги мразиш. Ма те сега не могат да разпознават сега. Ти си друг сник. С скелетона ти беха брати. Да. Ма сега не могат да разпознават. Ти прави, аз почна да ще го грифа. Ще го грифаш ти се. Какво да правя? Не грифай. Освен това, няма какво правя. Оцелявай с мен. Освен това, няма правя. Оф, чакай, аз се върках. Пресяках се. С какво? Нищо. Нищо вика. Нали, ти викаш да оцелявам с тебе и аз казах, освен това няма какво да правя. И се отказах от грифането. А пак си грифа. Че гората си е наблизо. Заби ми! Майнкрафт. Аха. Аре, стигаме скелети, чакайте, поне скача горе. И те могат да оцелят с вас. Да, лефна. Кой лефна, бе? Ти, кой? И хора, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Очаквайте до вечер стрима. И довиждане.